То всичко се продава, после какво се купува. Не мога да го слушам това точно. Абе, върши работа. Нямам две бонки да си купим още по-глупа. Да имам гаранция, че нещо ще стане да снимам. Това са лайкенците, дето си въобразяват, че като купат най-скъпото нещо и стават автоматично шампиони. Не е точно така. Това е нещо в главата. Oh yeah. Бойна е готова. По-близна това. Не знам, на Кабур. Не мога да отденем още аз. И как съм си ги подредил хубаво. Оти доше. Не ме доше. Оти доше. Тук седиш, не там. Това е... Он е гъщеризона, как се казва? На точки китарата му да. Вагено негром. Афроамерикански. А има един... Бъди гай. Това е Бъди гай. Ацмилов беше нещо. А има един Джони Уайт, той е албинос бел. Това кеп мога къде го довесе. Той ме е 60 човек. Те са двама братия. Ники ме пита, вика какъв е